На 31 октомври в галерия София на Българския културен институт в Лондон бе официалното представяне на книгата "На края на света". Това е първата антология на съвременна българска литература от 20 години насам и тя се появява едновременно на книжния пазар в Великобритания, Съединените щати и Австралия. Издател е Тони Фрейзър от Shearsman Books. It's an attempt to introduce Bulgarian writing to an English and indeed to some extent the American public, because there are no other books like this in print at the moment. Превода е на Джонатан Дън, а съставител и редактор е Цветанка Еленкова, поетеса и преводач. Включени са 18 български поети, писали и публикували от средата на миналия век до днес. Антологията започва с автор като Иван Теофил, вътре също са автори като Николай Кънчев, като Биньо Иванов, които са великолепни имена в европейски контекст, а не само в българския. И от тук нататък следват до най-младите автори, включително автори като Николай Атанасов, който живее в Щатите и пише там. Двуезичната литературна вечер, която се явява и първата проява от втория лондонски фестивал на българската култура, продължи с четене на стихове и въпроси и отговори между гости и автори. Усещаш ли? На птичи ята се гонят атомите ни. Въртим се, мъркаме като сити котараци, чеснем и пак се появяваме. Навиваме страховете си на кълба. I find them very deep. I find them quite often their logicality is different from ours. Most people, I'm afraid, over here don't know much about Bulgaria. So maybe if they come with an open mind and they can start to see a little bit about what really is Bulgarian culture from this book. Тържественото откриване на втория лондонски фестивал на българската култура се състоя на 3 ноември в престижната концертна зала Кадоган Хол. Фестивалът е организиран от Classical Concert Productions съвместно с Българския културен институт в Лондон и посолството ни тук. Посланик Димитров откри събитието и представи сборната формация от английски музиканти и оркестранти от Варненската държавна филхармония под диригентството на Мартин Георгиев. И с изключително задоволство мога да споделя това, че ще прозвучи българска музика, ще прозвучи Панчо Владигеров, български класик, и това е една от мисиите на нашето изкуство. Специален гост на вечерта бе председателката на Парламентарната комисия за култура, гражданско общество и медии, госпожа Даниела Петрова. Смятам, че винаги трябва да се търси мост и да се популяризира не само този фестивал, а българската култура по всякакъв повод. Има идея за нов закон за меценатството. Към настоящия момент има работна група в Министерство на културата, която упорито работи. Културната програма на фестивала продължава до 30 ноември. Ако имате път към Лондон, чувствайте се поканени!